Моя гостенка е Симона Велева, която е доктор по конституционно право и специалист по медийно право. И така, какво стана с този скандал в БНР? Защото колегите отново пускат Let It Be преди новините в 12-та, мисля, че и преди други емисии, казаха, че няма да позволят управляващите да си помислят, че всяко чудо за 3 дни покрай коронавируса и бюджета и други трусове, така да бъде заметен въпроса. Когато говорим за свобода на словото, винаги обясняваме колко са лоши нещата, но в случая трябва да дадем малко разяснение на зрителите какво се случва, защото тази година има един опит за промяна в Закона за радиото и телевизията, така че нещата да не са толкова лоши или образно казано да имаме път напред, модернизиране на Закона за радиото и телевизията. Поради тази причина, тъй като има една европейска директива, тя е свързана с това онлайн изданията и социалните мрежи също да бъдат обект на уредба и на регулация. Трябваше да бъде транспонирано до края на годината и в момента вече е в Народното събрание. Това е единия въпрос. Същевременно наред с него трябваше да се реши въпроса за финансирането на БНР и на БНТ, така както те са обществени медии. Знаем, че особено БНТ имат едни 70 милиона, които висят. Да. Ето защо в Министерство на културата се започна въпроса да бъде разрешаван, т.е. направи се една експертна група, в която наред с въпросите за финансирането се повдигнал въпроса за мандатите. В момента генералният директор, неговия мандат е 3 години, с възможност за втори мандат, но не повече, което всички казват, че е крайно недостатъчно, за да може той да си реализира политиката. Тоест 6 години са малко. Да, и този генерален директор си избира управителен съвет, като си ги избира сам. И когато стане смяната на генералния директор, остава стария управителен съвет, който го бойкотира обикновено. Точно така. И понеже и генералният директор на БНТ, и на БНР бяха сменени по време на предходния мандат на техния предшественик, съответно останаха с заварени управителни съвети. Сега, лятото беше внесен един законопроект, който реши точно тези два въпроса. Мандата да стане от 3 на 5 години и всеки генерален директор да може да си махне сегашния управителен съвет и да си сложи, образно казано, негови хора. Което е абсолютно нормално, защото когато управляваш нещо, трябва да работиш със своя екип. Така е. Друг е въпроса, че от една страна има и тук един малък проблем с това, че ако ти управляваш с още 4 човека, които всъщност са ти близки, кой ще те контролира, доколкото виждаме, че година на година има едни сериозни дефицити, които са финансови. Тук вече идва другата по-важната част от законопроекта, която в момента е качена на сайта за обществени консултации, а именно точно този проблем да бъде преодолян и това цели в момента проекта, който е на масата. Тъй като обаче лятото започнаха протести пред защото БНТ. Защото това беше възприето като бетониране на удобния за властта Кушлуков. Точно така. И то до някъде, затова бяха протестите. До някъде всъщност удължава неговия мандат. Точно заради това, според мен, Министерство на културата същите, абсолютно същите тези текстове ги оттегли от този проект. И пък от своя страна генералният директор на БНР каза: това е подмяна, аз искам тези промени и искам всъщност и се стигна сега до големия скандал и проблем. Но, госпожо Велева, всъщност въпросът, който няма решение, е как тези обществени медии да бъдат независими от властта. Естествено, единият начин е финансовия. Но той също не е решен, защото мнозина казват, например, трябва да субсидията да бъде част от процент от брутния вътрешен продукт, да има начин по който парите за тези, които обслужват обществото, да не минават през властта. Това е големия проблем. Единият проблем е с финансирането и този въпрос дали да бъде процент брутния вътрешен продукт беше обсъждан. Както в работната група, така и извън нея, защото аз бях в друга работна група, те бяха няколко проекта, този процент се повдигна. Проблем е обаче, когато е вързан с брутния вътрешен продукт и това, което измислиха експертите в сегашния вариант на законопроекта, е всъщност БНР и БНТ да подават към СЕМ какви са техните разходи, но година за година, не за целият 3-годишен период. СЕМ, да, въз основа на това, което са им подали обществените медии, да го изпраща на Министерство на финансите и Министерство на финансите заедно с Министерство на културата да разработят една методология, в която да казват в рамките на обществената мисия обаче на тези две медии
всъщност да потвърждават това, което им е подадено от СЕМ. Тоест, Министерството на финансите са доста ограничени спрямо предишно и не могат да режат. И това е обективно е добре и обективно е стъпка в разрешаване на проблем. Как ще завърши тази история? Не знам как ще завърши, това много ме притеснява, защото конфликта става твърде междуличностен и твърде много се намесват имена и... Балтаков и Банов. Аз не знам доколко министър всъщност в случая има, как да кажа, вина, колкото и нетипично да звучи, но в крайна сметка Министерство на културата са качили един проект, има един месец и всеки, който има желание, може да внесе свое предложение. Казвате, че не може да прогнозирате как ще завърши история. Надявам се да приключи с диалог и този законопроект да мине, защото той е много важен. Всеки път, когато се отваря закон за радиото и телевизията, става някакъв грандиозен скандал и ние продължаваме да нямаме истинска промяна. Има основание. Ние едната седмица ще говорим и с доцент Светлана Божилова по тази тема, защото се оказва, че няма механизми, по които да бъде гарантирана обществената роля на медиите. Доколкото всъщност трябва да се отвори дебата по същество, ето това, което казвате, как да се гарантира обществената роля. Сегашният проект е предвидена вече обществената мисия, т.е. ако БНР и БНТ искат да финансират някакви външни продукции, които са изцяло с цел развлечения, не култура, спорт и така. Да не може да минават. Еми, да си търсят работодатели. Но за това трябва да има спокоен дебат. Кажете, покрай този скандал с BTV, с Нова, с този случай на колегата от Вестника, сега, който е бил разпитван от прокуратурата само за това, защото е направил една справка в имотния регистър, което не е никакво престъпление. Какво става с медийната среда? Защото ние до сега говорихме за обществените медии, но вижте какво става в частните. Има смяна на собствеността, може би Нова ще бъде продадена, BTV е продадена. Аз искрено вярвам, защото винаги когато говорим за свобода на словото, някакси се генерализира проблема, че решението му е проблем по проблем да бъдат търсени разрешения, и след това да говорим за генерализация, защото панацея с обща формула няма. Най-напред по отношение на регистрите, в лятото и Асоциацията на европейските журналисти предупреди за този проблем. Всъщност имаше една промяна за това как ние да имаме достъп до имотни и до търговския регистър. До този момент правихме една регистрация по имейл, вярно заплаща се такса, но обикновено медиите правеха една обща регистрация, през която всички журналисти правеха справки в съответните регистри, защото няма как да имаме сериозно... Което е законно и това са обществени регистри. Това трябва да бъде много добре обяснено. Точно така. С тази промяна се изисква идентификация. Или се издава ПИК от НАП, който всеки един от нас може да си зададе, за да си подава електронна данъчна декларация, или вече с електронен подпис, правиш ти тази справка, но тогава има точна идентификация кой си и каква Иван справка Драган правиш. Иван Драган или Петкан, да. Точно така. И тук проблемите са много. Кой получава информация за това каква справка си направил и какво става с тази информация? И ето виждаме само 2-3 месеца след това, че тази информация се прави, се взима, за да се привика журналист и на него да му бъдат поставени въпроси, свързани с неговото информацията. Да, достъп до информация. Абсолютно достъп до информация. В момента тече дебата за една директива за така наречените лица, които подават сигнали за злоупотреби. Ще го кажа на английски whistleblower. Whistle е духъм, blow е свирка, т.е. лицата, които надуват свирката, когато има нередност. Така е термина. Mm-hmm. Привежда се лица, които подават сигнали за злоупотреби. Mm-hmm. Много дълго име. Но въпреки това, Европейски съюз се опитва да приеме тази директива и тя е свързана с това, когато подаваш сигнали за злоупотреби, тогава, когато нещо не е наред. Да бъдеш защитен. Когато имаш достъп до информация, да, това ти право да бъде гарантирано в най-висока степен. За жалост, България почти анонимни сигнали не могат да се подават. Това има и свои позитиви, свои негативи, обаче в журналистическата сфера виждаме, че са най-вече негативи, защото когато подаде едно лице сигнал за злоупотреба, то бива викано. А да не говорим за това, че след като остават такива следи при тази корупция в България, всеки шеф на фирма или дори точно физическо така, да, лице може да разбере. Именно, кой влиза и гледа в имотния. Да. Ако за теб някой е направил проверка, ти може да се обадиш, да кажеш, кажи ми всъщност за мен кой прави проверка, кой толкова ме разследва. И тук вече се поставя много въпроси, свързани с защита на личните данни и въобще как се ползват тези данни, защо тези хора биват привикани. Да, това е рутинна проверка, но понеже много пъти говорим за правова държава, аз, както казахте, занимавам с конституционно право, хората много дебатира въпроса за върховенството на правото и върховенството на правото, макар и абстрактно, звучи просто, много просто и ясно. Еднакви правила за всички. Тоест, не е избирателно за едни журналисти да се прилагат едни правила, за други да не се прилагат, да, респективно за цялата система важи. Дали ще можем в едни 4 минути, покрай това ужасяващо обезглавяване на учителя
в Франция, който показва в част за свобода на словото и изобщо на свобода на медиите и на изразяването, беше поставена темата за ролята на социалните мрежи. Защото се оказа, че тези подтикващи насилието видео обращения са били разпространени от Фейсбук, Твитър и така нататък. И сега отново се поставя въпроса за това как тези платформи да бъдат вкарани в някакъв ред. Но това пък да не бъде злоупотреба със свободата на изразяването. Тънък е балансът и действително този случай има невероятен и световен отзвук и според мен те първа ще поставя на изпитание ценностите на Европа и въобще сблъсъците, които предстоят, защото виждаме, че по отношение на интеграция и толерантност не сме много напред, така както ни се заявяваше преди няколко години, когато бяха пуснати беженските вълни. Така че те първа, според мен това ще е една от серията трусове, които очакват Европа и европейските ценности, но по отношение на социалните мрежи, всъщност нещата излизат от контрол и това е факт, който самите социални мрежи признават. Съответно, се правят множество опити за регулация. Регулацията обаче, окей, те казват, примерно Facebook или YouTube, искаме да се борим с... Казват го, да. Да, с езика на омразата. Но те имат роботи, така е, които не могат да разберат тънкостта на нюансите и изказванията на речта и трябва да назначават живи хора, за да го проверяват всичко. Едно това от нещата, които прави пак директивата, другия законопроект, два казах, както казах са, е точно вменява... Тоест въпрос на пари ли е или въпрос на желание? Въпрос и на двете и въпрос всъщност на... Те имат на... пари. Много, да, абсолютно. Те в момента се опитват да и всъщност са помагали и на комисията при писането на тази директива, която сега се транспонира в нашето законодателство. Тоест съвета за електронни медии ще има много повече правомощия за... Да, обаче няма ли опасност за завършим? Това е една тема, която ще продължим с вас, госпожо Велева. Няма ли опасност от цензура? Има. Ако ти докладват, както мнозина се оплакват, троловете на властта или на когото искате, докладват профила ти във Фейсбук и робота го затваря. Да, има такава опасност и големия проблем на тези социални мрежи, защото те в крайна сметка са частни субекти, е, че на тях им се вменява задължение да осъществяват санкция, която по принцип знаем срещу всяко право седи задължение, задължението е скрепено със санкция, но санкцията се осъществява от страна на държавата. Но сега се вменява това задължение на социалните мрежи, които пък какво правят? Те нямат външни фирми, които по свое усмотрение вече налагат филтри и всъщност мрежата се разпростира извън контрол и всъщност колкото по-голяма е на мрежа, толкова по-трудно се контролира. Това е напълно нормално. Много благодаря. Когато ще се транспонира тази европейска директива, отново ще ви поканя. Това беше Симона Велева.